Уважаеми колеги, за мен е това предложение на кмета на Благоевград, с който се иска вземане на решение за продажба на огромен брой имоти, е престъпление. Мина повече от половин година и от половината от този мандат и все още в каква посока ще развиваме община Благоевград, ние нямаме ясна визия. Ние не сме си изградили ясна визия. Кои зони ще развиваме, как ще развиваме селата на община Благоевград, които са с огромен потенциал. Много скоро за някои от тези имоти ще се наложи да стартираме и процедури за промяна за изменение на общия устройствен план с цел регулирането им. Ако те се продадат, разбира се. Всичко се върши на парче и то така, че да не може да се реализира никаква инфраструктура. И това се вижда от начина, по който се развиват голяма част от зоните около Благоевград. И тъй като искам да ви кажа, че много наши съграждани се ужасяват от мисълта, че ще имат взимане-даване с община Благоевград, от сега мога да ви кажа, че очаквам не голям интерес към едни такива търгове. Затова, ако все пак вземем решение да ги продаваме, нека ние, община Благоевград, да реализира промяната в статута им и да ги продадем като УПИ, за да можем дори началната цена ще бъде доста по-висока, когато не се продават като поземлени имоти. Отделно от това се остава с впечатление, че по някакъв начин се бърза. Декември месец отпадна срока по член 19 забраната за продажба на тези земи. Още нямаме приет бюджет за 26-та година, това разбира се по обективни причини, и вече тръгваме да продаваме едни доста наброй имоти, без да е ясно за какво са необходими тези средства, за да се освобождаваме така ударно от собственост. В същото време искаме да привличаме инвеститори, а нямаме реални терени, на които да предложиме, където да се развиват подобни инвестиции, ако такива, разбира се, има. Аз вярвам, че има. Тук също общината може да бъде доста по-активна и да се опита да комасира част от терените чрез замени и други действия, които по закон са необходими, могат да бъдат свършени. И тук големия въпрос, който всички ние днес трябва да си зададеме, какво ще оставим за поколенията след нас. Защото нашия мандат ще свърши, ще дойдат други след нас, това е естествено. Какво обаче оставаме? Дигнахме от началото на мандата данъци и такси. Напомням за времето, господин Нуркев. Да, свършвам. Последните няколко мандата се взимат ударно кредити. Сега започваме и продажба на имоти. Това за мен е безотговорно и предлагам точката да бъде върната в комисии и тя да се бъде разгледана едва когато приемеме бюджета и в зависимо от нуждите на община Благоевград да прецениме кои и как от тях да се разпореждаме с тях. Благодаря.